Не видео, бе. Е, може видео. Ето едно малко видео. На 27.2.15 година. С моята карта. Клуб карта. Получих подарък. Да са живи и здрави. Испанската фирма. Социа Транса. Евро Лайн. Германия. Къде ще бъде добре? Лично срещу. Имах 24 пътника и получих подаръче. Това какво е? Welcome to Black and Lime. Ами това беше видеото. Спираме го. Спираме.